Здравейте хора! Днес сме на канала в град Пазарджик и ще ловиме риби, ще ги спасиме и ще ги пуснем в река Марица. А вие, ако попадате на този канал, това е канал за спининг, риболов. Може да се абонирате за канала с камбанката, за да получавате известия, когато качвам новите ми видеа. Виждате, тук отдолу седят и рибите. Ето там отдолу. Сомове, щуки, там го имам някакви штука, има костури, фали, абсолютно всякакъв вид риба. А сега ви пожелавам на вас приятно гледане. Айде сега, земята е отдолу. И да видим, да ще изгледа някоя риба. Ще трябва да слагам обсетна кука. Ай, готов си. Айде сега. Ето го и Алекс. Айде. И той е с мене. Дохме да видим за сега нещо трудно. Има такива немирни рибки, но нещо не можем да ги хванем. Питахме на спининг в дълбокото там под моста, но нищо не излезе. И сега ще мъчиме. Ще видим може ли скепа. Хора, първата риба! Първата риба шаранче! Шаранче! Хора, шаранче! Шаранче! Брутално шаранче! Ето го. Шаранче в канала. Град Пазарджик. Шаранче. Ето хора. Ето го шаранчето, виждате го? Ето един остачки. Браво, Алекс! Хора! Готови ли сте за още такива екшен кадри? Хора, хванах още една рибка. Не знам каква е обаче. Чакай да видим. Я да видим какво е това. Мисля, че е кефалче. Я, Алекс, е каракуда, я. Ей, браво, бе. Каракутка. Ето е каракутка. Супер. Първите рибки. Майко. Някаква малка рибка. Айде сега. Ето тук хванахме шара. Ето, още едно. Не. Избяга. Още една рибка. Ама не можахме да я хванем. Айде ме сега тук в тръбите. Охо. Алекс. Тук ще има риба сигурно. Айде видим сега. Ето тук. Айде, ето тук сега почваме нагоре. Давай, пизда. Айде тук. Ето тук. Мале. Ничко не става. Ей, ключи за рибите. Ето така, вгази вътре в трите, тук ще има штука сигурно. Ще видиш. Сигурно ще има штука. Приготви се за някоя риба, като знаме. Чуй, Алекс. Готов ли си? Ето трябва да има са някой вече. Оп, има малки рибки обаче. Ето. Не. Стой още. Има още. Стой така. Стой малко. Стой. Едната избяга. Шаблене в кепа.
Там има риба. Двечки. И малки ли? Да. Те пускай ги тия малки. Не. Всичко отива в това. Ръката. Хора, да ви покажа шаранчето. Ето го виждате. Много хубаво шаранче. Вижте го. Вижте шаранчето. Много красивичко. Ето го. Вижте му мустачките. Чисто шаранче. Хора, следнахме още надолу по канала, но изплаши се едно още едно шаранче, но не можахме да го хванем. И сега слизаме надолу. Значи хора, забелязват, че тази година, в принцип, всяка година източват канала, октомври-ноември месец, но тази година нещо не са го спряли и е възможно лятото да ловиме сомове, всякаква риба в канала. Тази година видяхме с Алекс и щука. Да. И ти мога да кажеш, да? Тази година видяхме щука, спорихме с него дали е кефал. Дали е кефал или щука? Ама убедиме, че е щука, защото... Беше минала покрай краката ми и знам разликата между кефала и щуката и беше наистина щука. Има всякаква риба в този канал. Значи но... всяка риба, даже може тук да влезне и... Може да влезне дори и разпер. Тук са хващали. Принципно може да се каже, един път забелязах някаква такава рибка като разпер в канала, но не мога да кажа, че наистина разпер. Беше... Аз също съм виждал, ние бяхме заедно и... много се... Възможно. Да но сомчета има. Тази година един наш приятел Марински, той е голям, беше отишъл на канала, където е малко по-нагоре и успя да хване едно сомче албинос. Значи наистина има и албиносчета и такива нормални сомчета. Той ми беше оператор в едно от видео и така. Той много ни помага за клиповете, много ни съветва какво да правим, къде да ловим и е много добър спинингист. И така. Айде! Опа! Минаваме тръбите, слизаме надолу по канала и отиваме да връщаме рибите. Айде! Ето Алекс на каракуда. Аз се изплаших, но Алекс успя да хване. Браво бе! Дай 5. Браво на тебе. Браво! Супер! Ето ги рибките. Айде, пробваме да ги вземем и да ходим да ги пускаме на реката. Ето хора, хванах още една рибка. Малка каракутка. Супер. Хора, вижте. Хванах още един шаран. Хора. Оле. Алекс, кажи, че видяхме един много голям. Мина сигурно беше 200-300 грама. Да, шаранче. Там е пълно с шаран. Още един шаран. Така хора, е пълно с шаран. Минават стадо шарани и отдолу мина един много голям модел. Ето! Носно там, където сме, където ни остава. Там, където сме си. Ето! Големия! Ето! Големия шаран! Големия шаран! Минал тук, да? Много голям! Ето е риба! Айде! Хора, ето още един вид червеноперка. Аз ви казвам, че тук има всякакъв вид риба. Ето е червеноперката. Ето хора, смееме на рибите в водата, пускаме ги в кепчето и
и смеяме да им сложим прясна вода. Чакай. Ай сега префърли. Супер. Червена. Браво. Има ли червена перчици? Има, аз хванах едно. Ето хора, пътуваме с Алекс и отиваме да пускаме рибите в река Марица. Ето ги. Шаранчета, червеноперек, каракуди. Другия път повече. А те нали те са малко сега? Айде, ще се видиме на реката. Ето хора. Тук сме на реката. Ура! Ето я реката, уникална в тия дни. Ами хора, това беше за днешното видео. Беше много яко, спасихме рибки и ги пуснахме обратно в река Марица. Малко по малко ще заребиме реката, стига и рибите да се опазват. Да. Да не се взима, да няма просто браконьери, които така идват месари, които само да взимат. Или ако взимате, взимайте умерено. Ако хващате, пускайте тези по-малките или някои по-рекордни. Не дейте този голям ще го изям. Да знаете, големите риби не са вкусни, казвам ви. И така, ако видеото ви е харесало, ударете един лайк и се абонирайте за канала с камбанката, за да получавате известия, когато качвам нови видеа. И така, тук, на тази страхотна река, ви казваме чао и до следващото видео. Другия път повече.